И здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Фенат и сега ще направим един рандом клип с Ники. И той сега ще направя томбола. Само това, нали, това ще е клипа. Сега ще ви покажа томболата, която е точно зад мен. Така, е тука. Нямам скайп. Така, хора, не си дам скайп, защото много ме фудите. Не знам, много сте лоши. Така са. Така, на, кажете хай на YouTube. Са. Така. И... Не, бе, чакай. Така, хора. Това е... Добре, реклама. Ники мют не е добре. Аз така... Значи, томбулата е Pro 4 Unbreaking 3 set, с който допреди малко се биех. Този меч... Или не, чакайте. Не е този меч. Какъв меч ще дам, бе, човек? Нямам Sharp 4 Fire 2. Хубаво е, то ще дам. Шарф 4, кног 2. Така, 34 лапис да си енчантвате. Малко повече от половин стак. 18 епълки. Така, 2. Това са 6-12 хилтки. 3 стрентки и 3 спитки. И за да се запишете, трябва да напишете рандом коментар, който да не съдържа думата запис. И какво? Там да харесате клипа, ако искате. Нали, харесването. За... Коментар е задължителен, за да можете да спечелите. И ако искате да се абонирате, като, нали, по-важното е да харесате Facebook страницата, която е в описанието. И така, това е IP България. За тези, които още не са разбрали, IP-то в описанието. И какво, какво да кажа? Ще кажа... Да, добре, това е хубаво. И до скоро.